Ей го бензина, бе. Аз го търся в колата. Я кажи сега тук каква магия правиш? Обади магията. Това е тирам, 22 грама тирам на 10 грама и 2 грама скор на 10 виж, литра. до година като ми трябва ще гледам клипчета. Скоро в комбинация за предпазване от кадравостта по прасковата. Само това ли? Друго няма? За сега това е следващото пръскане, ще бъде с топсин против ранното кафяво гниене по плодчетата. Това става в станат колкото грахови зранца плодчетата. Така. Готови сме вече да пръскане. Да наливаме. Чакай, майстор ще налей, тук не дей много натискам. Палим машината. Да. Ето го и фермерът се появи. Чакай, фалстар. Малко газ трябва. Чакай малко така. Какво правим в момента? Чакай, сега товарим машината отгоре. Тя че блести не мога да... Ще ми избягаш от фокус. Как старата? Партида номер 4. Айде, партида номер 6. Партида номер 7.